стига бе. Цар ти казахте. Чакаш за съда. Тича и при тази. Стани очите. Жестоко! Как тежи, бе? Стига бе. Ма то тежи поне половин кило това. Тя е жестока. Дай ти помага. За тебе ли остава? Дайте ми раницата да чекам. Жестоко е. Жестоко е. Представяш ли си като го изправи Жаров малко? Виж още малко. Ден, колко е чисто ден. Успокоили се. Не съм спокоен. Как да съм спокоен? Няма пиене тук вече. Как няма пиене? Имаме каса бира, има само който. Да, ще го напълним с вино още тази вечер. Не, няма. Само ако обичате, шеф е. Дай. Идва и току-що намерихме една златна маска, страхотна. Масивна златна маска. Сега. Да. И тук зареди... Той е самия сев, бе, човек. Той е маска. Айде, Херне, още да има вътре. Какво ще кажеш? Трябва да измим да пием с нея, както се... Вечера. Стига, че маската на Агамнем може ли ни? И протокол. Откъде е? Моля да кажеш откъде е? Ами Рораница, вече си взема листа, пак всичко ще си взема. Дай. Наградник има ли или още няма? Аз имам чичка за зъби, искаш ли? Не е римлянин тоя. Не е римлянин. Не. Не съм и същия. Ножен е целия. Абе дайте една стъргалка. Не, стъргалка. Казваме някъде. На друго място. Горе в базата. Нали трябва да го полем до вечера как? Горкия. Той ще е цигар. Той ще е ром тогава. Ром прес. Симо, ти си... Куца. Той всъщност отдолу. Ето ще ги махнем. Отиди пред другия ден. На жената. За облия камък. Дай да миро за облия камък. Аз си... Дай ти чета. И поискай някой друг си. Я принесах, не. Има две бръчки, тебе го. Две бръчки има очи. Той ден ще го извади да за степен. Кадриците висят. Кадриците висят. Това работа.